Привет на всички! Днес 13 юли, нова седмица, нов късмет. Чета в Стандарт следното. Рубриката Крими. Примката се затяга. Боже Господи! Сега да видим колко се затегнала тая примка. Обвинение и жестока глоба за дъщерята на Орлин Алексиев. Той обяви, че отдавна не поддържа контакт с нея, естествено. Пуснаха срещу 5000 евро гаранция дъщерята на бившия общински съветник след гонката в София Дарина Алексиева. 5000. Ма това ли е жестоката глоба? 5000 евро гаранция. И я пускат, за да може тя, видите ли, сигурно, освен това Порше има още няколко коли, ще седне и си кара другата кола. И пак ще направи гонка. Значи, я да видим сега какво става. Междувременно Орлин Алексиев заяви пред мен, че живее отделно от дъщеря си и не поддържа контакт с нея. Какво друго да кажа? Обаче баз държа, че ще се обади на това оня и ще се опита да я измъкне от тая каша. 24 годишна жена беше задържана в неделя след полицейско преследване и катастрофа на околовръстния път София. Тя е шофирала Порше с 2,31 промила алкохол. Отказала е да спре на полицейски сигнал и малко по-късно се е блъснала в предпазната мантинела. За щастие, добре, че не е убила някой. И що за глупост? Някаква глобичка, 5000 евро, това е абсолютно нищо, джобни стотинки. И я пускат. Затвор, конфискация на това Порше и ефективна присъда. Ама няма. Сега, ако проследите този случай, ще видите как това ще се влачи съда, ама това, ама онова и ще се размине с някаква условна присъда и пак ще ги правите 2,3% промила алкохол в кръвта на 24 годишна жена. Представяте ли си? После що е имало катастрофа? Еми е за това.